Желателно е да къпете бебето всеки ден. От вас зависи по кое време на деня. За повечето семейства най-подходящо е къпането на бебето да е вечер преди лягане. По отношение на препаратите за къпане, мазане на тялото, препаратите за пране, винаги е важно да отчитате индивидуалните реакции на кожата на вашето дете към тези препарати. Няма значение кой е производителя и колко е скъп препарат. Ако кожата на детето реагира с обрив или с други необичайни реакции, това не е подходящият препарат за вашето дете. В тази връзка, нека спомена, че кожата на бебето наистина е много чувствителна и не бива да ви тревожи това, че може да се появяват пъпчици на различни места, както и на места кожата да се лющи. Това обикновено отзвучава без да се налагат много специфични мерки. Пак във връзка с чувствителността на кожата, ще е подходящо да изплаквате още веднъж дрешките на бебето след основната програма пране и изплакване. Идеята е да не остава подрехите от препарата за пране, за да не предизвикваме някакви необичайни проблеми на кожата. Друго, което смятам, че е важно да спомена, е и кога да излизате на разходка. Обичайно разпространеното мнение е да се излиза след 40-я ден от раждането. Но по-правилното според мен е и не бива да ви притеснява е, че може да излизате според атмосферните условия и това как се чувства вашето дете. Не се излиза на разходка само при мъгла, когато духа силен вятър и ако вали дъжд. Колкото е по-студено, излизате за по-кратко. Разбира се, това трябва да става постепенно. Ако до сега не сте излизали, започнете с кратки 5-10 минутни излизания, като постепенно увеличавате времето за разходките и достигнете такова време, колкото да ви е приятно и на вас и на бебето. Вероятно ще забележите, че бебчето се чувства много по-добре навън, на свеж въздух и обикновено спи през по-голямата част от разходката. Докато събличате бебето, докторът ви е разказал тези неща. Той е претеглил бебето на кантара, измерил е дължината му, както и е проверил рефлексите му, които трябва то да има. А при момченцата е проверил и дали двата тести са на мястото си. Тоест, лекарът е прегледал детето. Според това, което отчита като порастване и наддаване на тегло, вече идва време да си говорите за хранене на вашето дете. Безспорно, кърменето е най-важното нещо за бебето и за вас. Последно време много настойчиво се тиражира хранене на поискване. Но опита ми сочи, че много малко майки знаят наистина кога детето им е гладно. Поради наличието на няколко нормални рефлекса, които се наричат рефлекси на търсене, в повечето случаи майките се объркват и оттам объркват и храненето на бебето. Част от тези рефлекси се изразяват в следното. Всяко нещо, което се опре на буската на детето или на устните му, или попадне в устичката на бебето, както и ако вие хванете детето за ръчичката, се включват тези рефлекси и бебето започва с устичката си да търси и да смучи. Това е важно да се знае, за да не започнете едно непрекъснато хранене, защото си мислите, че бебето е гладно. Всъщност, никой не може да ви каже кой точно начин е най-правилният за вашето дете. Бих споменал няколко принципа, които може да приложите, разбира се, като следите реакциите на бебето ви и дали то реагира нормално на това. Може би ще е хубаво да изградите все пак някакъв режим на хранене. Обикновено повечето бебета се хранят на около 3 часа и така храненията стават 7-8 за денонощи. Разбира се, ако имате достатъчно кърма и бебето ви случи активно. Последното хранене е хубаво да бъде около 12 часа вечерта, но повечето бебета се събуждат около 3-3.30 посред нощ и искат да се хранят. Разбира се, че ще нахраните бебето. Понеже сученето е тежък физически труд за бебетата, обикновено на петата минута от поставянето на гърдата се уморяват и заспиват. Съветът ми е да дадете възможност на детето да си почине и поспи няколко минути без да го махате от гърдата. След като си почине, ще е хубаво да продължите с кърменето, като цялото хранене при достатъчно кърма не бива да продължава повече от 30 минути. Дали ще кърмите бебето от едната или от двете гърди, никой не може да ви каже кое трябва да спазвате безусловно. Това зависи от вас, от вашите гърди как произвеждат кърма и от вашето дете,
как и доколко ефективно сучи. При някои от децата е достатъчно да сучат 10 минути и само от едната гърда. При други този режим на хранене може да бъде различен. Ако вие обаче наблюдавате реакциите на бебето си и се доверите на инстинкта си, съм убеден, че ще намерите най-подходящия начин за кърменето на вашето дете, така че то да е задоволено и да расте, както и вие да сте щастливо от това, че кърмите бебето си. Ако детето ви е спокойно и доволно след кърмене, ако се изхожда почти на всяко хранене, ако изпражненията са предимно жълтеникави и съответно наддава достатъчно на тегло и порасва на ръст, вероятно това е правилният хранителен режим на него. При това вие трябва също да сте спокойни. Ако обаче сте притеснени, разбира се, че трябва да се консултирате с вашия лекар и да настроите хранителния режим така, че всичко да бъде добре за вас и за вашето бебе. При децата, които са на смесен режим на хранене, т.е. карма плюс добавка от млеко за кърмачета, или хранени само с млека за кърмачета, на тази консултация първа ще уточните с лекаря и начина на хранене. Друг момент, който напоследък е много дискутиран, е даването на вода на бебето. Факт е, че кърмените бебета не пият допълнително вода, защото са в достатъчно добър воден баланс. Но това според мен не отменя предлагането на вода. Особено това предлагане важи за летните месеци, когато губят течности, освен с уринирането и изхождането, но и с дишане и изпотяване при по-големите деца. Според мен ще е хубаво да предложите на бебето вода между храненията. Водата, която предлагате, се преварява, за да мине процес на стерилизация, но не се подслажда. Подчертавам това. Не се подслажда. Обикновено кърмените бебета дръпват веднъж два пъти от биберона и се отказват. Искам да обърна внимание на това, че храненето винаги е много индивидуално и зависи както от вас, така и от функционалните възможности на бебето ви. Тоест, няма нищо, което да ви задължава да спазвате изрично, независимо кой го казва или къде сте го прочели. Към края на консултацията, докторът ще ви изпише витамин D за профилактика на обменното заболяване рахит. Особеното тук е, че капките, съдържащи витамин D, се дават сутрин преди първото хранене. Защото тогава е най-добра резорбцията на витамина спрямо другите часове на деня. Схемата, при която най-малко деца правят една или друга проява на рахит, е тези капки да се дават до навършване на една годишна възраст на детето без прекъсване. По-пълната профилактика е да се дадат и втората и третата година зимните месеци – декември, януари, февруари. Родителите обикновено накапват капките директно в устичката на бебето, но това понякога им променя вкуса и обонянието, защото са на основата на олио. Според мен, по-правилният начин за даване на тези капки е да се дадат с чайна лъжичка с малко карма или мляко. Дори и да забравите някой ден да ги дадете или капнат в лъжичката три капки, това не е проблем. Няма да предозирате или да създадете проблем на бебето си. При така протеклата консултация е много вероятно да нямате в момента много въпроси към лекаря. Но ви съветвам, когато нещо ви възникне като въпрос, да си го записвате на един лист и при визитата при доктора да си извадите листа и да зададете всички въпроси. Той да отговори на всички ваши притеснения, за да може вие да сте спокойни. В заключение бих ви посъветвал. Никога не сравнявайте детето си с друго ваше дете. Те са различни. Още по-никога не сравнявайте детето си с децата на съседите или приятелите. Това е вашето дете. Вашето дете е уникално и не прилича на никое друго. Не само физически, но и в психоемоционален план. Нещо, което за мен е много важно да ви спомена. Доверете си на инстинкта си, на майка и на родител и няма да направите грешка. За всичко, което ви интересува, питайте лекаря, на когото сте се доверили, когато сте на консултация при него. Надявам се с така изнесените неща в тази лекция да съм ви бил полезен, да съм внесъл поне малко спокойствие. Пожелавам ви приятна вечер!